No, не, тихо, моля те. Тихо! Тихо. Pineapple pen. Не пееш хубаво. Pineapple pen. Не знам как те търпи Боби. Apple pen. Боби, издържа ли те? Мале момиченце. Ще срещаш с мен на улица. Аз съм за теб. Давай. Аз съм за Бе, теб. толкова неща махнах, пак стана 240. Няма да го бавя. Сега. Какво махаш? Ти си пазарувал. Списъка с нещата тук. Ау, Количката. какъв е този меч? То батко водина, шипките ми викат, че съм изготвила спалачена супа. На мен не ми Няма мериш. логиката, бате. Какво? Не има логиката, то мерише да шипки се пука, и ми вика, че съм изготвила спалачена супа. Рупи, какво да ги правя? Тя свикваш. Аз съм свикнала. Мале, колко не. Ти играла ли си Майнкрафт? Не ми харесва. Що? Що? Защото ти не знам как да ги играя, да не смотря консола съм в изкола. Ти като не си играла. Можеш да говориш. Не. Пусни си интернета да видиш какво ти пращам. Вече не има 70% намаление в момента. То няма да дойде сега. Ще видиш ли? Мамо. Ма то е до днеска намаление. Добре, погледни ги, аз нали имам пари, пък после за някакъв и друго. Ще видиш ли? Как дойдоха и Леля и Яна? Айде, че. Какво си хареса? Ще ми покажеш ли? Чакай си. Чакай първо да го намерим и викаш. Не съм си пипала телефона от сутринта. Сега му е времето, защото в нас няма пипане. А? Голяма загуба. Нали? Не буквално. Ха! Ти обичаш ли нар? Не съм сигурна. И аз. Вкусно е да го ям, ама да кажа, че го обичам, не мога. Лело! Телефона! Мале, как и двете изкрещяхме. Пъм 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 пъм.
Нещо. Аз също. Вау, колко много дърво имам. Няма да има хубави костюми в Lidl. Кой ми писа? Абе, кой ми пише, бе? Що ми пише, де? Не ми пука. Просто не ми пука. Така не разбира как изглежда. То ми станаха две дървенци.